Моята. Има ли? Ей! Не, това Те се окачи, Няма нищо. Ники, ма ти извадай, че дръж пръти. Чакай да го умора, няма да стане. Дръж се, събирай това. Това е комбайн. Събирай това. Стой да го умора. Голямо е, Боби, аз го виждам. Его там. Леко. Ама та, Ица, леко навърте. Банашка, не виждам нищо да е. Боби, леко. Леко, Боби. Ти под мен ли ти, бе? Няма нищо. Дръж. Леко, бе, не бързайте, бе. Чакай, че аванса и не работи по Ай, втората. голяма риба, те такава. Пак ли ги теглим двете, бе? Ици ти само ставаш така плата. Трябва да го умора. Дай лопатата. Дай лопатата. Леко. Аз го вада леко. Аз не пипам, аз не навивам. Боби, дали ме видиш? Даш на тази макера не да... Аз не я виждам, бе. Ти отпусни. И другите са такова. Аз съм ти обърнал в коло. Той че сега ще... Амура. Боби, амура. Леко. Амурче. Боби, амура. То сега ще тръгне да бяга. А леко. Не е амур, това е шаран. Амура, бе. Амура, Амура, бе, човек. Шаран, бе. Амура, бе, дай го насам, бе. Не, бе. Ама не, чай, ти знае мък ще го видим. Ако излезе. Ка няма излезе, бе. Влиза във водата, бе. Не знам. Не. Не, че като ви види там и чертай до там. Боби, дай Чак леко. да го умора. Шаранче. Стой. Леко, Боби. Боби, леко. Дай ми го насам. Чакай да, чай да го умора. Леко. Обърна. Няма нищо, дръж. Няма, аз го отпускам да го връща. Дръж. То се окачва, ама не ми е хубава Леко, макар бе, така. човек. Дай го насам. Чакай, стой не бързо. Браво! Запусни го. Браво! Ево. И нека риболова започне сега. И нека моя кръг да престане сега. Браво, ти това голямо животно, бе. Няма ми ръката. Браво, Ти го дай, бе. Не, определено не сме дошли на празник. да, виж. Ей го, бе. Иба. Чакай, въдицата, аванса свърши работа, човек. Бабо, червеня ми ръката. Ей го, бе, кантара, готов въче. Изведи го да го примерим веднага. Чакай, вие къде са обо. Ти да ги зарежда и моите ми струва. Идеален дивак. Браво. И бай, скара ми фаса. И бират. Въди. Вързи ми кохера, бе, човек. А ваше варника да откача. Това е. О, брат. Той се зашил от всекъде. Да отиваш ти. Ще бубне на това е- тази тръвка, брат. Въжи той вътре. Кой кажи? Не. 7-8. Къде се може? Е, сега ще го видим колко. Въжи той вътре. Яко оплитно. Я вари, да купим един кохер. Не го видял ни. Кой е това? Кохер. Това ето стискахме. Кръка ми престана в днешния ден. Сега аз ти говоря 2 дена, ти що му не слушаш? Друго ще я викаш, ако... Няма сега говориш, че нищо. Айде, бъдете апаратите сега. Въжи то! Всичко да се снима. Айко щупи кантара, бе. Айде, апарат. Чакай. Аз снимам клип. Пусни във водата. Цулка го пускай, бе.